Здравейте! Премиерът Бойко Борисов заяви, че излишъкът в държавата е малко над 2 милиарда лева. Коментарът идва по повод на твърденията на опозицията, че държавата е задлъжняла за следващите поколения. Оставя обявеното частично бедствено положение в община Чепеларе заради активиралото се срутище по пътя за чудните мостове. От вчера екипи работят по отстраняване на падналите камъни. Работата обаче е затруднена поради продължаващите валежи. Нов пожар е избухнал в южната ни съседка Гърция. На остров Закинтос огънят се разраства заради силният вятър. На място работят голям екип пожарникари. Тези още новини четете в сайта на Информ.